Добър вечер на всички. Добре дошли на нашата втора среща. Радвам се, че сте тук. Част от вас бяха с мен и на първата среща. Други се включват за първи път. Аз видях кой присъства. Обещавам ви, че днес ще получите цялостно обучение. Не е нужно да сте гледали предишната среща, за да извлечете максимума от тази. Но също така няма и да повтарям практиката. Днес ще направим съвършено друга алхимична практика. Останете с мен в следващия един час, подарете си го. Днешната тема е много важна, защото именно тя определя дали човек успява да промени живота си или просто събира знания, които след няколко дни изплетняват и той ги забравя. Ще говорим за нещо много конкретно. Ще говорим за вътрешната структура, вътрешното поле на човека и способността ни да изграждаме нови състояния, които да поддържаме във времето и които са основа за трансформацията на живота ни. Ще има теория, ще има логика, но също така ще има и интуитивно възприемане, ще има практика и ще има яснота как този процес изглежда наистина, без мистификации, без объркване, без фалшиви обещания. Всичко, което днес ще разкажа, или е научно доказано, или предстои да бъде доказано, но пък е доказано от практиката. В следващия час ще получите няколко неща. Първо ще научите кои са трите критични грешки, които 95% от духовните търсачи правят и поради които имат нулеви резултати. Второ, моята лична история, как изгубих всичко преди да намеря истинския път и какво точно ме спаси. Трето, практическа алхимична техника за постигане на състояние, в което можете да трансформирате реалността си. И четвърто, подробности за 6-месечната програма, трансформационна програма за тези от вас, които усещат, че е време да направят истинска промяна. Преди да влезем в същината, искам да направим една кратичка настройка. Тя е да се настроите за това, което предстои. Просто погледнете навътре в себе си. Как сте в този момент? Без оценка, само факта. Как се чувствате? Идеята не е да се успокоите или нещо да промените. Идеята е да създадете в себе си вътрешна нагласа, да чуете това, което днес ще разкажа и честно да признаете на себе си дали то ви е нужно. Защото вътрешната работа започва от честността към себе си. Тя не е общоприети представи и фалшива духовност. Затова сега една минутка да се настроите, да погледнете навътре към себе си. Първата среща говорихме за нещо изключително важно. За това, че човек
не функционира само на физическо или психическо ниво, нито само чрез навиците и емоциите си. То е една цялостна система, вътрешна система със своя организация и начин на проявление. Тук е важно да разберете, че когато системата е хаотична, то и живота и резултатите в живота също са хаотични. Обясних също, че вътрешното поле, това пространство от усещания, вярвания, спомени, реакции, всъщност задвижва мислите, изборите и резултатите. Не обратното, не отвън навътре. Също говорихме, че ако вътрешното поле е претоварено, фрагментирано или разфокусирано, човек просто започва от начало. Постоянно се бори и започва от начало. Изморява се от тази борба, но няма избор. Започва от начало. Животът фактически не е борба. Той е за да се живее пълноценно и с удоволствие. Най-важното от първия уебинар беше това. Не можеш да промениш живота си, ако вътрешната ти структура не поддържа новото състояние, ако тя не вибрира на нова честота. И днес продължаваме темата, но днес ще навлезем в дълбочина. Ще поговорим и за състоянията. Не за емоциите или настроението, а за вътрешното състояние като фундамент. Защото няма значение колко цели имате. Ако състоянието, от което тръгвате, е хаос, страх или усещане за липса, резултата винаги ще бъде един и същ. Неуспех. Ако човек иска стабилност, той не я създава с мисли. Той я създава благодарение на вътрешната си среда, вътрешната си стабилност, която може да я носи. Как работи вътрешната среда или още можем да наречем вътрешния свят на човека? Вие не случайно сте тук и имате нужда да чуете нещо повече за това как да внесете промяна в себе си и в живота си. Всеки от вас е поел пътя на вътрешното развитие не защото му е било леко, а защото е почувствал, че иска да се промени, че иска да промени нещо в живота си и че тази промяна не е външна, тя е вътрешна. Днес ще говорим за това как наистина се случва трансформацията. Не като някаква идея, не като мечта, а като реален вътрешен процес, който подрежда живота отвътре навън. Има три типа грешки, които духовните търсачи правят. Спомена ги в миналата среща, ще ги спомена и днес, но ще ги погледнем от малко по-различен ракурс. Грешка едно. Те променят състоянието, но не променят структурата. Може би познавате това усещане. Медитирате, чувствате се спокойни, даже може да се почувствате просветлени. Но след час всичко свършва, всичко се връща. Безпокойството, застоя, празнотата. Защо? Защото временно сте променили настроението си, но не сте променили енергийната структура на душата си. Имаше една жена в един мой курс, която беше медитирала 10 години, всеки ден без пропуск. Но живота й беше същия ад
лоши отношения, постоянна тревожност, финансов хаос. Попитах я, добре да е след медитацията, колко време се чувстваш добре? Тя ми каза, може би час. А после всичко се връща. Защо? Защото медитацията й беше като аспирин на счупен крак. Временно облегчение, но нулева полза. Едва когато премина трансформация на душата и на съзнанието си, тя сама по себе си създаде своето спокойствие и то стана нейно естествено състояние. Грешка 2. Успокояват ума, но не се трансформират енергийно. Представете си, че умът ви е океан. Повечето техники какво ви учат? Учат ви как да успокоите вълните. Визуализации, мантри, дишане. Но всъщност не вълните са проблемът. Проблемът е течението под повърхността. Проблемът са свързаните мисли, които вие постоянно възпроизвеждате. Например, успокоявате ума и задачата ви е да не си мислите за маймуна. Нали разбирате, че постоянно ще си представяте тази маймуна, даже и подскачаща. Тоест, може да успокоите вълните за час, но течението ви носи обратно към същите модели, същите резултати, същия живот. Истинската промяна е в трансформацията на течението под повърхността. Грешка 3. Опитвате се да творите нова реалност, докато вибрирате на старата. Искал да стане по-новому, а станало както винаги. Познато ли ви звучи? Това го казах и на предишната среща. Представете си, че сте на диета. На цял ден си мислите за торта. Има двама души, които не са си изключили микрофоните. Това са Калина Видинова и другия е с име админ, които практически смущават записа. Не мога. Не мога да го изключа. Как става? Така, аз изключих всички сега. Така, та, като сте на диета и си мислите за торта, какво ще се случи? Вие ще виждате торта навсякъде. Също важи и за живота ви. Казвате, искам изобилие, но вътре какво е? Никога не ми стига. Живота е труден. Хората не ме разбират. Не мога да го постигна. Реалността не чува думите ви. Тя чете вибрацията ви, състоянието ви. И докато вибрирате на липса, ще творите още липса, независимо колко техники прилагате. Ако тези 3 грешки не се коригират, какво се случва? Случва се, че вие сте години в медитация без промяна. Преминавате десетки курсове без резултат. Постоянно усещате, че нищо сякаш не работи и в крайна сметка чувствате отчаяние. Отказвате се. Губите вяра. Видяла съм това стотици пъти. Но също съм виждала и обратното. Когато тези 3 грешки се коригират, когато душата, съзнанието и състоянието се трансформират на дълбоко ниво, живота започва да се променя. При това с невероятна скорост. Не след години, не след десетилетия,
след седмици. И точно за това създадох системата, която днес ще ви представя. Но първо искам да ви разкажа за това как аз минах през този път и как намерих изхода. Винаги съм си мислила, че моите лични преживявания нямат значение за другите и че само това, което мога да дам, само резултатите имат значение. И затова практически не говоря за себе си. Наскоро си помислих нещо. Ако не знаете откъде идва учителя, не можете да знаете на къде ви води. И затова днес ще бъда напълно откровенна с вас. Искам да ви попитам нещо. Какво е за вас смъртта? Дали тя е окончателен край или е своеобразно начало на нещо? Къде отива нашето разумно начало? Възможно ли е то да изчезва, да умира, да спре да съществува? За мен всичко започна със смъртта. До 33-та ми година мога да кажа, че живях перфектен живот. Хубаво семейство, любящи родители, две университетски дипломи, медицинска и по право, собствен бизнес, три аптеки, юридическа кариера, семейство, дете. Отвън погледнато всичко си беше на мястото, но вътрешно имах едно особено чувство, че има още нещо. Усещах се като актриса в чужд филм. Някога дори си мислех, че живея паралелен живот на този, който всъщност би трябвало да е моя живот. И тогава животът реши да ми покаже колко е фалшива тази перфектност. Ценен за мен човек беше в крайно трудна ситуация и животът му изглеждаше обречен. И аз с всичките си дипломи, с всичките си пари, с всичкото си успешно съществуване, не можех да направя абсолютно нищо. Всяка сутрин се будих с камък в стомаха, всяка вечер заспивах с мисълта какво мога да направя. Душата ме болеше по начин, по който до тогава не знаех, че е възможно. И тогава разбрах нещо. Всички мои постижения бяха иллюзия за контрол. Построила бях живот, който изглеждаше сигурен, но нямах власт над нищо истинско. И в този момент на тотално безсилие се изправих лице в лице с въпроса: какво всъщност е живота? Това ли е той? Ролите, задълженията, очакванията? Доброто възпитание, доброто образование, успешната кариера, това ли е животът? Или нещо съвсем друго? Животът не е доброто възпитание, не е доброто образование, не е кариерата, парите, семейството, домът, задълженията. Животът си самия ти. Твоите мечти, твоите стремежи, възгледи, възприятия, усещания за вкуса на живота, твоето щастие, твоите радостни дни, любими занимания и свободата. И тогава взех решение. Или ще позволя на съдбата да ме смачка, или ще се науча как да я управлявам. И избрах второто. Тогава, момента преди да взема това решение, мога да кажа, че това беше
смъртта за мен, смъртта на моето минало аз и началото на новото. Отнеме години да намеря правилния път. Книги, форуми, курсове, семинари, но всичко беше далеч от истинския път. И тук искам да спра за момент, защото всъщност това е капанът, в който 99% от хората попадат. Мислят си, че духовният път е информация. Четат книги, гледат видеа, ходят на лекции, но информацията не е трансформация. Можете да знаете всичко за медитацията, но да не можете да медитирате. Можете да знаете всичко за алхимията и да не можете да трансформирате нищо в живота си. Защото истинския път изисква три неща. Изисква истински учител, който носи живо, не книжно знание. Изисква инициации, които отключват вътрешни структури, до които четенето, лекциите, сухото знание не може да достигне. И на трето място нужна е система. Нужен е структуриран процес, а не хаотично лутане. Процес, построен на преживяване и на личен опит. След доста години търсене намерих моя учител. Казва се Сатя Отхан и е просветлен учител от Непал. Първата година с него беше разбиване на всичко, което мислех, че знам. И изобщо не беше духовно, по начина, по който хората си го представят. Свещи, мантри, приказки за любов и светлина. Не, беше хирургия на душата ми. Болезнено, дълбоко и неумолимо. Но работеше. Проблемът, който беше катализаторът за моята криза, се реши. Човекът, за когото се страхувах, се справи. Започнах да виждам моделите в живота си, повтарящите се ситуации и едни и същи болки. Разбрах, че всичко, което ми се случваше, го създавах аз самата. Несъзнателно, но реално. И скоро след това затворих трите си аптеки. Повече просто не можех да търгувам с човешкото здраве. Промених юридическата си практика. Вместо да разбивам опонентите в съда, търся решения чрез сътрудничество и добра воля. С една дума, това е медиация. Започнах да помагам на хора с методи, които реално работят, не върху симптомите, а върху причините. След няколко години животът ми вече беше неразпознаваем. Не външно, а вътрешно. Аз имах вътрешен мир, който не зависеше от обстоятелствата. Имах яснота, която ме водеше без съмнение. Имах сила, с която създавах моята реалност съзнателно. Мисля, че когато човек успее да достигне до това вътрешно състояние, той не иска никога да излезе от него. Той е като да си изчистил стъклото пред себе си и да си започнал да вижда живота ясно. Да си изчистил вътрешното си пространство и да чувстваш пулса на живота. И искам да кажа нещо важно. Аз не бях специална, не бях избрана и не бях надарена. Аз бях отчаяна, бях разбита.
точно като много от вас, може би. Аз можах да се трансформирам и съм сигурна, че всеки може. Това е достъпно за всеки човек, стига да иска. Но за това е нужен правилен път. Моето пътуване продължи 17 години. И сега продължава. Защото еволюцията на личността е безкрайна. Но ето какво осъзнах след всички тези години. Не беше нужно да отнеме толкова много време. Много от годините бяха лутане, опитване, учене, търсене, трупане на опит. Ако бях имала структурирана система тогава, ако някой ме беше водил целенасочено в нея стъпка по стъпка, щях да постигна това за няколко месеца, примерно за 6 месеца. А на мен ми трябваха години. И затова създадох тази система. Не за да уча хора, не за да спасявам хора, а за да спестя на другите годините, които аз загубих. За да дам структура на този вътрешен хаос, за да дам система на това духовно лутане, за да дам и ясен път към трансформацията, която е нужна на много хора. И те просто разпознават себе си в този момент, когато чуят, че е необходима такава трансформация. И аз знам, че може би сега си мислите хубаво за теб, Катя, но при мен нещата са по-сложни. При мен е различно. И с това искам да ви разкажа един случай от моята практика. Няма да споменавам името на жената. Възможно е да е в момента в залата. При мен тя дойде и ми каза: аз съм позитивна, имам приятели, имам работа, която обичам. Доходите ме удовлетворяват. Животът ми като цяло е подреден, но има нещо, което ме натъжава. То е, че нямам човек до себе си. Не мечтая за семейство, а само за някого, с когото вечер да поговоря, да имаме нормална човешка близост. И аз се попитах, как мислиш, проблемът в външния свят ли е или е вътре в теб? Тя помисли, но не можа точно да определи. Тя не видя някакъв проблем вътре в себе си. Да, външният свят е променен. Той е много по-забързан. Коренно се отличава от това, което беше съвсем неотдавна. Може би, ако погледнете преди 10 години, нещата бяха различни. Бих нарекла времето, в което живеем, интересно. Но нали знаете за едно проклятие, дано да живееш в интересни времена. Това проклятие се счита за древна китайска поговорка. Приписва се на китайските мъдрости, но възможно е да происхода да е различен. Само за информация ще ви кажа и другите две от тази триада. Дано привлечеш вниманието на властите и дано намериш онова, което си търсиш. Но дори времето да е различно, в това същото време хиляди хора се влюбват, създават стабилни връзки, градят семейства. Така че причината почти никога не е навън. При тази жена, както и при много други успешни жени, блокажът е един много силен вътрешен шаблон. Аз съм в безопасност само когато съм силна. И това не е мисъл. Това не е вътре. Това
Да, това е вътрешен закон, който практически определя изборите на човека, неговите реакции, неговата способност да създаде близост, да се довери. Как се проявява този шаблон? Тъй като говорим за успешната жена, тя поема отговорност вместо да създава партньорство. Нейният контрол е нейната защита. Близостта тя я усеща като риск, а отпускането като опасност. Работи двойно, защото тя вярва, че ако се отпусне, всичко се разпада. Тя трябва да контролира всичко. И така, колкото повече се старае да е силна, тя става все по-самотна. Причината е в това, че са смесени вътрешните ценности. Силата е изравнена с оцеляването, а близостта е риск. Докато тези вътрешни закони не бъдат трансформирани, живота на тази жена няма как да се промени. И тук идва нещо много важно. Тази жена не се нуждае от съвети. Тя не се нуждае от техники за запознанства, нито пък от някакви места за запознанства. Тя не се нуждае от промяна на външните обстоятелства. Тази жена се нуждае от вътрешна трансформация, от разместване на ценностните слоеве, от пренаписване на шаблоните, които управляват реакциите си, нейните реакции. Точно заради такива случаи създадох програмата, към която ще ви поканя по-късно. Защото когато вътрешния свят се подреди правилно, външния свят отразява незабавно. Ще дам и още един пример. Тази жена също мисля, че е тук. Даже ми се струва, че я видях. Тя ми каза, че всеки ден медитира, но или заспива, или пропуска най-главното, или се разсейва и мисли, че причината е в нея. Затова, че не е достатъчно дисциплинирана, не е концентрирана и отдадена на този процес. Но причината е другаде. Знаете ли защо медитацията не работи? Макар че повечето хора вярват, че медитацията е достатъчна, за да промени живота им. Истината е, че в 95% от случаите медитацията работи само на повърхността. Представете си душата ви като къща. Повечето духовни практики боядисват стените на тази къща. Нова боя, нови цветове, изглежда различно, вие я виждате различно, но основата е същата. Структурата е същата. Пукнатините са същите. След месец боята започва да се обелва и виждате същите стари проблеми под новата фасада. Моята система не боядисва стените, тя преустройва къщата, променя основата, преструктурира пространството, трансформира самата архитектура на вашето битие. И когато основата се промени, всичко друго се променя естествено. Ако се върнем на трите грешки, които правеха духовните търсачи и им потърсим решението, то на първата грешка променят състоянието си, но без да променят вътрешната си структура. Решението ще бъде трансформация на душата. Или
първия блок от тази програма, която съм създала, трансформационната програма. Не временно чувстваш се добре след медитация, а постоянна промяна в енергийната структура на душата. Така че новото състояние да е норма, не изключение. Грешка 2. Успокояват ума, без да трансформират енергийната форма. Решението, трансформация на съзнанието или втория блок от програмата. Не временна тишина в ума, там където говорихме за маймуната, а при структуриране на мисъл формите, които създавате, така че да творите с намерение, не с надежда. За намерението пак ще поговоря след малко. Грешка 3. Опитват се да създават нова реалност, докато вибрират на старата. Решението е трансформация на живота или блок 3 от програмата. Не визуализирай и чакай, а промени вибрацията си на всички нива, така че реалността, която привличаш, да резонира с новата ти честота. Тя така или иначе резонира с това, което имате вътре. Но когато тази честота се промени, се променя и това, което привличате. И накрая ще достигнете до пълната свобода, да творите живота си такъв какъвто го искате. И това е четвъртия блок от програмата. Това са 4 блока, 4 последователни етапа, които съм структурирала в програмата за трансформация. Блок 1 е трансформация на душата и той е с продължителност 1 месец и малко. Какво се случва тук? Научавате каква е структурата на душата. Не като концепция, а като живо преживяване. Идентифицирате дисбалансите. Къде сте хаотични, къде сте блокирани, къде енергията не тече. Преминавате през практики, които започват да я усъвършенстват. И и в резултат, вместо да живеете в емоционални влакчета, ту горе, ту долу, ту страх, ту еуфория, започвате да усещате стабилност. Не отпуснатост, не примирение, стабилност, способността да стоите в центъра си, независимо какво се случва отвън. Една от моите ученички дойде при мен в тотален емоционален хаос. Всеки ден плачеше, всеки ден беше в тревожност, с негативни мисли. Години наред беше на антидепресанти. След 6 седмици с техниките от блок 1, тя спря лекарствата, естествено под наблюдение на лекар. Не защото аз се оправих, а защото душата й се стабилизира. Защото тревожността й не беше химичен проблем, не беше въпрос на биохимия. Той беше структурен проблем. Проблемът беше в нейната душа. И когато се коригира структурата, симптома изчезна. Блок 2 е трансформация на съзнанието. Този блок е от някъде средата на втория месец и третия месец. Какво се случва тук? Доближавате се до вашата истинска същност. Не това, което мислите, че сте, а това, което реално сте. Тук вие разкривате личната си сила, но не агресията, не доминацията,
а своята истинска мощ. И тук се работи с кармата, с ограничаващите шаблони. Вие не ги почиствате, а ги трансформирате. Шаблоните са нужни. Те всъщност ни дават сигурността в живота. Само, че някои шаблони просто трябва да бъдат променени. Повечето хора разбират кармата погрешно. Те си мислят, че тя е наказание, че плащат за минали животи. Но това просто не е вярно. Кармата е принцип, тя е закон. И този закон важи за всички хора. Закона е всяка причина предизвиква определени последствия. И е абсолютно просто. Но ето какво е важното. Не се почиства карма чрез страдание, а се почиства чрез осъзнаване. Когато разберете защо сте създали модела, той автоматично се разтваря. В резултат, вместо да повтаряте едни и същи грешки, същите токсични връзки, същите финансови катастрофи, същите здравословни кризи, вие започвате да функционирате от ново ниво. Не защото се контролирате, а просто защото сте различен човек. Имах един клиент, бизнесмен. Той постоянно изграждаше нов бизнес. И всеки бизнес, който изграждаше, вървеше много добре до някакъв момент. А, и когато стигнеше този момент, неговия бизнес се саморазрушаваше. Точно преди да достигне някакви значими успехи. И това три пъти. Един и същ модел. С техниките от блок 2 ние открихме, че на 7 години баща му го е наказал жестоко, когато е спечелил награда. Той му е казал: не ставай горд, защото тия, които високо летят, най-болезнено падат. Детето интерпретира това като успехът е опасен. Предай се преди да те унищожат. И 40 години по-късно той все още изпълняваше тази програма. След като изменихме този шаблон, четвъртия му бизнес стана най-успешния и той сега е доста така успешен човек с доста интересен бизнес, съвременен. Той постигна това в крайна сметка без саботаж, без криза, защото програмата вече не го контролираше. Блок 3 е трансформация на живота. Какво се случва тук? Тук се научавате да използвате вътрешните си ресурси, своите способности, които винаги сте имали, но не сте знаели как да активирате. Научавате се да привличате външни ресурси. Това са пари, хора, възможности. Овладявате законите на материализацията. Чавате се как мечтата става цел, как целта става намерение и как намерението става реалност. Това отчасти го говорих в нашата първа среща, защото това е сърцето на а, трансмутацията, която човек може да направи на своята реалност, като използва алхимични техники. Т.е. от мечтата да създаде цел, да създаде намерение и да го получи това в своята физическа реалност. Какво правят повечето хора? Повечето хора си остават на мечтата или най-много да направят още една крачка.
но след това нищо не се случва. Защо? Защото пропускат ключови неща. Правилно създадено намерение, това е едното, и второто е на натрупването на реализационни ресурси. Тези ресурси ги разделяме на две части. Вътрешните ресурси, които има човек и за които вече говорих и които се учим да натрупваме в предходния блок, и външни ресурси, които именно в този блок ще се научим да привличаме и да ги добавяме към собствената си сила. И миналия път говорих за снайпериста, който трябваше да порази мишената. Може ли да я порази тая мишена, ако не знае къде е тя? Или, добре, ако я знае къде е, но не вярва, че може да я оцели, ще може ли да я оцели? Или, ако вярва, че евентуално може да я оцели, знае къде е, но е в този момент, когато трябва да го направи, е в вътрешно нестабилно състояние, разстроене, оплашене, треперят му ръцете. Ще оцели ли този снайперист? Ми няма да оцели. Снайпериста поразява целта, защото има няколко неща. Първо, има яснота, вижда точно къде е целта. Второ, увереност, знае, че може. Трето, спокойствие, без емоции и без съмнения, той знае, че ще оцели. Четвърто, има точност. Едно движение, един изстрел и целта е постигната. И има също снайпер. Това е инструмента, с който може да порази мишената. Същото важи за творението на реалността, на вашата реалност, човешката реалност. Вашата мечта е мишената. Но докато тя е там някъде, размита, неясна, съмнителна, дори да имате инструмент, в случая, както казах, алегорично снайпер, дори да имате подкрепа, желание от другите да ви помогнат, дори да имате желание да стреляте, вие пак ще стреляте в тъмното. В блок 3 се учим как да трансформирате мечтата в кристално ясна цел, да преобразувате целта в намерение, не надежда, не желание, в намерение. Намерението е това, има сложна структура. Когато изстрелвате намерението с алхимична точност, в резултат нещата започват да се случват. Не някой ден, не ако стане, ако имам късмет, а се случват веднага, бързо, естествено. Разбирате, че трябва да влезе в резонанс с съществуващата реалност, но така или иначе тази това ваше намерение се реализира на 100%. Имах жена, която 8 години се опитваше да си продаде апартамента, а и все не можеше. След като се научи как да премине този процес на трансформация на мечтата и да създаде именно това работещо намерение, за което аз говоря, и след като привлече и нужните ресурси и организира собствените си ресурси, тя изстреля намерението си за реализация и за 11 дни си
получи офертата и след това за още 3 седмици продаде апартамента. Същия апартамент, същата пазарна ситуация, само че различен подход и съответно различен резултат. В четвъртия блок, блока на истинската свобода, какво се случва тук? Тук е кулминацията на всичко. Тук няма да учим нови техники, а тук ще се научите а, да. Тук ще станете това, което сте били предназначени да бъдете. Властелини на живота си. Тук вие ще се свържете с планетарния дух, твореца на нашата реалност и ще започнете да творите с неговата сила. Ще получите способността да благославяте не с думи, а с енергия. Ще се научите да създавате предмети на силата, да създавате канал за свръхсила. Повечето хора мислят, свободата е да не работят, да имат пари, да пътуват. Така си мислят повечето хора. Но това не е свобода. Това е комфорт. Истинската свобода е да не се страхувате от живота. Да знаете, че каквото и да се случи, вие ще се справите. Да знаете, че реалността не ви контролира. Вие я творите. Да живеете без вътрешни затвори, без вина, без страх, без срам. Това е свободата, която дава блок 4. И в резултат човек престава да се бори, а неговия живот става танц. Не защото всичко е станало лесно, а защото той е станал себе си. Върнал си е силата. Следва предназначението си. Живее своя живот. И така, нека да обобщим системата. В какво се състои? Състои се в 6 месеца структурирана трансформация. 4 блока, в които работим с душата, с съзнанието, с живота, за да постигнем свободата. 12 модула с задълбочено съдържание, 72 видеоурока теория плюс практика, 24 групови сесии лично с мен, лични посвещения, енергийни инициации, които отключват вътрешните структури, вътрешен кръг, общност от самишленици, които вървят по същия път като вас и персонализиран план, който създаваме и поддържаме, защото всеки от вас е различен, индивидуален е и е на различно ниво в своето развитие. И сега ще направя, аз ще ви сложа, не, първо ще направим една практика, за да усетите за какво говоря. Тази практика е дълбока, но нежна. Тя не е медитация. Тя е вътрешен процес на подравняване, практика на състоянието, на вибрацията, за които говорих. И сега ще започнем самата практика. Канвам ви да си намерите удобна поза, в която да се чувствате удобно. На тялото да е комфортно и дъха да се движи без усилие. Затворете очи. Чувствайте как тялото ви се настанява.
Забележете точките на контакт на стъпалата, седалището, ръцете. Само ги забележете, не ги променяйте, просто усетете. И ще започнем с 3 бавни вдишвания. Вдишвате и позволявате на въздуха да изпълни тялото. Издишвате и освобождавате всичко, което не ви е нужно в този момент. Нека сега фокуса да слезе ниско към центъра, над пъпа, мястото, където усещате живота си като присъствие. Това е центърът, около който се подрежда вътрешната ви структура. Представете си пространството около вас, като лек слой светлина, въздух, енергия. Не е важно как ще го наречете. Важно е усещането. Това е вашето лично поле. То реагира на това, което мислите, на това, което говорите, на това, в което вярвате. Понаблюдавайте го това поле. Без усилие. Просто опитайте да разберете дали то е спокойно или е шумно. Дали е плътно или има лекота. Каквото и да е, просто го регистрирайте. И сега ви каня да се зададете един въпрос. Тихо, навътре, към себе си. Кое всъщност ме ограничава в този момент? Не търсете правилен отговор. Той така или иначе ще изплува. Може да се появи мисъл, спомен, напрежение, образ, каквото и да е. То си е ваше. И си кажете, виждам това и не го отблъсквам. Тази вътрешна честност е основата на всяка реална промяна. Сега пренесете вниманието към центъра на гърдите. Тук се събира вътрешната реактивност, натискът да сте добри, страхът да не сбъркате, неудовлетвореността, която се трупа. Представете си, че с издишването отваряте малък прозорец и позволявате на напрежението да излезе навън. Издишвате и натрупаното просто се разтваря. Няма нужда да го анализирате. Простият акт на издишване вече го освобождава. Сега се обърнете към посоката, в която искате да вървите. Не към целите, не към желанията, към вътрешното състояние, което искате да бъде основа на живота ви. Питайте себе си, как искам да се чувствам в тялото си, когато се събуждам сутрин? Каква да е енергията ми, когато вземам решения?
какво състояние да ме води нататък. Позволете на усещането да се появи, да има динамика, чувство, може дори цвят да има. Представете си това вътрешно състояние като вибрация, не като картина. И с едно бавно вдишване се потопете в него. Самото ви тяло ще ви подскаже дали сте вътре. Можете да усетите леко разширение, може да усетите отпускане в раменете, може да усетите стабилност в центъра на тялото. Каквото и да е, това е знак, че сте в подравняване. Сега поставете едната си ръка на гърдите. И тихо си кажете навътре. Това е моето ново състояние на ориентир. Разрешавам си да го поддържам. Разрешавам си да действам от него. Позволете му да се настани дълбоко, като решение, което не е напрежение, а е яснота. А сега бавно поемете дъх. Чувствайте тялото си и неговото положение в пространството и когато сте готови, отворете очи. Носете това вътрешно състояние със себе си през следващите часове. То ще започне да променя начина, по който реагирате, избирате и създавате реалност. Това, което направихме сега, е една малка стъпка за подреждане на вашата вътрешна система. Но тя е само начална и много малка. Благодаря ви за сърчицата. Ако усещате, че това, което говоря е съзвучно с вас, че това е вашия път, ако усещате, че е време да престанете да се въртите в кръг, както много споделиха в анкетата на групата, м, написаха, че имат усещането, че се въртят в кръг. Ако искате да изградите стабилна вътрешна структура, тогава тази 6-месечна работа, за която говоря, е за вас. Тя не е курс, не е обучение и не е информация. Тя е процес. Подреждане, структуриране, вътрешно създаване на човека, който искате да бъдете. Без да се борите със себе си, без да потискате и да се саморазкъсвате. Целта на моята програма е да създадем вашата вътрешна среда, в която щастието, удовлетворението и реализираността не са случайни, а са естествени. Ако искате да разберете повече или да се включите в тази 6-месечна програма, аз бих я нарекла пътуване към себе си. Ще сложа линк
за да си насрочим индивидуална среща, на която да ви разкажа за програмата. Тези, които след първата ни среща се записаха и разговаряхме с тях, някой от тях всъщност, знае, че не всеки го вземам в програмата, но ако вие имате нуждата от тази програма, аз обязателно ще ви взема в нея. Сега в чата ще ви сложа линка към тази програма и едновременно ще погледна и вашите коментари в групата, защото ако а, на тези, които присъстват на живо сега, защото ако има някакви интересни въпроси или важни въпроси, ето споделям линка, а, то аз бих отговорила на вашите въпроси. Така, тук има Галя е написала, че а, иска ново начало на съществуване, че иска да отработи стари грешки, отношения. Избора на ново тяло, може би силно се надявам, че има предвид, че това тяло е, тя ще работи за неговото здраве и за това да бъде а, щастлива в това тяло. А, също Магдалена Иванова е написала, че смъртта е когато пуснем задържани емоции и се освободим от тях, се раждаме отново. Да, така е, когато, нали, използваме смъртта като алегория за някакъв преход. Винаги смъртта е трансформация, тя е преход. А, така. Да повторя кармата. Какво е? Кармата е закон за причината и следствието. Т.е. всяка причина предизвиква определени последствия. Така. Мисля, че прегледахме въпросите. Всъщност, при тази лична среща ще имаме възможността да говорим, т.е. да отговоря на вашите въпроси. Сега ви благодаря, че бяхме заедно. Благодаря ви за присъствието, за вниманието, за смелостта да влизате навътре в себе си и да, м, може би след като направихте тази практика, имате определени усещания и аз ви пожелавам да носите това усещане повече време след края на тази среща и с някой от вас ще се видим много скоро при нашите индивидуални срещи. С другите не се прощаваме. Ще имаме и още срещи и ще а, ви разказвам още интересни неща. А и ако имате някакви въпроси, можете да ги пишете в нашата група, която създадохме в Телеграм. Не в Телеграм, а в Фейсбук. В Телеграм ще има допълнителна група, която ще работи по въпросната програма, която днес ви представих. Така че пожелавам ви прекрасна вечер
и до нашата следваща среща.